Thank you.
Thank you.
4. Една пиеса, която се нарича Meeting Point, място за среща. Thank you.
Thank you.
И да не убивайте. Скъпи дами и господа, имам голямото удоволствие да ви направя едно съобщение вечер за всички джаз кибици. На първи ред е един от последните мохикани на оркестъра, Петър Петров, Илко Петров. Thank you.
Сигурно има хора, които обичат блуз. Обичате ли блуз? Сега ще ви свирим един русански Дунав блуз. Thank you.
Кристи, за всички ние, които не знаят. Ние бяхме в Пловдив, когато бяхме студенти на един мухабет, се казва, някакво. Седяхме и бяхме поканили Ченчо от Пазарджик, акордеониста циганина, да ни свири, да ни прави кефа. Ние дигахме на здравице. Започва някой да пее песен, Ченчо веднага чудо свири. Друг вади кавал свири, Ченчо веднага акомпанира. Аз запитах, която наумно в един момент един от нашите колеги попита, Ченчо, а ти да не си абсолютист? Той казва, какво е това? И ние му обяснихме, че това е когато изсвириш тон, да можеш да познаеш кой е това. Той е тон. Той каза, да. Задружили. Той абсолютист е следващата пиеса Глухарче. Thank you.
Mulțumesc, mulțumesc!